Без решение от тази зала, ако излезем, данъка ще остане 590 лева. Така че ние сме тук в момента, за да вземем общо с вас такова решение. Кмета е изключително добронамерен, изключително добър. Но имайте предвид, че кмета предлага на общински съвет, общински съвет взима финалното решение. Нашите, по-скоро, вашите консултации с кмета до една доста голяма част от общински съветници не бяха стигнали. Така че от сега нататък, ако искате особено промяна в, по отношение на, на ставки, на данъци и така нататък, това трябва да става изключително и само с знанието и решението на общински съвет. Господин Пенчев направи един прочит това как изглеждат нещата според него, което е окей. Само да кажа, че август месец, когато с една част от вас, по-голямата част, се срещахме, т.е. представители на по-големите фирми, срещата беше публична, мисля, че беше около 10 август, което след това излезе и самото решение от срещата, което имахме, именно кмета на общината да предложи дадената ставка от 300 лева. Така че то е доста публично това предложение, доста отдавна дебатирано. Ще ви запозная с неща, които обягват на вас и властоимащите. Колко изкарва един таксиметров шофьор? Представете само, моля. Винелин Златев, шофьор на лек таксиметров автомобил. И какво се получава? Крайни минимални разходи 9178 лева. Приходи 12 600 лева. Или това е 3422 лева годишна печалба. Това е по 285 лева и 16 стотинки на месец, дами и господа, общински съветници. Сега стана ви ясно от цялата работа, че този данък, който са предложили, 600-590 лева, не посилям за нашия труд. И смятам, че един от 300-350 лева е нормална. Тая среща, на която присъстваха част от превозвачите, се разбра, че беше допуснато недоразумение, което беше изчистено на тази среща и в тази връзка администрацията входира нова докладна с 300 лева предложение за таксата, патентен данък. Аз подкрепям това предложение на администрацията, защото, имайки предвид разстоянията в град Добрич, че са прекалено къси, не може да се сравняваме нито с Варна, нито с някой друг град, който има така самата ситуация в града преразполага по-големи разстояния. Колегите тук работят на средно, мисля, че между 2 и 5 лева на поръчка. Продължение на тия 8 години оборота на таксиметровите фирми спада и то в рамките някъде между 20 и 27% в рамките на 8 години. За мен този данък от 300 лева е основателен и считам, че трябва да бъде прият поради тази причина. През последните години вдигнаха се данъци, вдигнаха се осигуровки, плащат се винетки и считам, че този данък трябва да бъде поносим за фирмите, които извършват тази дейност. Този данък, според мен, ще даде възможност приходите от данъка да влезе в бюджета на общината и предлагам той да се изразходва изключително и само за подобряване на инфраструктурата в града. Той да бъде харчен за Добричли и да бъде услуга на хората. Приходите конкретно да бъдат инвестирани за поддържане на местостоянките на автомобилите, за таксиметров превоз, за ремонт на тротоарите и улиците. Намирам абсолютно за несправедлив, поне по мое мнение, данък от 590 лева. Той е висок, защото, примерно, един град като Русе, който е много по-голям от нашия, има данък 500 лева. За мен 590 лева е несправедлив, но не смятам, че ние можем да се мерим като градове, като Търговище. И трябва едното да кореспондира с другото. За да искаме пътища, трябва да има приходи. Затова за мен справедливият размер за вас всички, защото всички плащаме данъци, както вие, така и аз, така и всички колеги, независимо кой с какво се занимава. Смятам, че е 400 лева по примера на Шумен.
Когато сравняваме градове, моля ви да сравняваме общини. Защото когато сравняваме Добрич с Търговище, с Шумен и с други, нека да не забравим, че Добрич е община само на град. И сравнявате като население Шумен община, която е с допълнително села към нея. Села, където имат републиканска пътна мрежа, имат общинска, смесено и така нататък. Нашия случай е много частен в случая. Ние сме община град сам. Друг такъв град е единствено само Ямбол. Цяла България няма. Ами, ние точно предния път, когато бяхме се събрали на едно мирно шествие, си казахме горе-долу нашите искания, че поддържаме предложението на господин Йорданов за данък такси от 300 лева. И искаме да се, ако има възможност, както всеки един данък, да се плати на няколко вноски. И ако има някаква възможност, поне половината пари от тези събрани пари от нашия данък да отиват точно за пътищата на нашия град. Както и ние ходим по тях, и госпожата, и всички останали. Всеки иска да кара по хубави пътища, зато и сме съгласни да плащаме тези пари и да получаваме нещо на среща. Искам само да кажа, не е важно колко хора има в Добрич или колко има в Шумен. Какво работи в Добрич? И какво има, примерно, в Шумен или в Варна? В Варна има ли летище? Морска гара? Гара? Златни пясъци, такова. Там е друго. Дори и да е 600-700 лева, там патента е друг. Добрич, кой е ми? Убавяне, не работи, олио, не работи, кзавене, такавене. Да. Вие предложение имате? 100 хиляди да сме. И 100 хиляди сакат тема парички хората. Добрич е град Добрич, община. И данъка е не повече от 300 лева трябва да бъде, защото нашето такси излязло от община Добрич, не може да работи повече. Разрешителното е за дадена община. Както работят на Балчик, както работят. Ние да отидем в генерал Тошево, е отделна община и нямаме право да качваме клиенти насам. Тоест трябва да застанем на автогарата и ако някой дойде. На автогарата ни повечето не искат да спират. Аз ще искам от моите колеги общински съветници да на базата на коментарите, които се направиха в зала, все пак ние да излезем с предложение към останалите комисии на Общински съвет и накрая към сесия на Общински съвет за размер на данък. Уважаеми колеги, членове на двете комисии, който е съгласен с най-ниската ставка, предложена в момента от господин Милев, а именно 300 лева, уважаеми колеги общински съветници, моля ви, гласувайте с дигане ръка, който е съгласен. 300 лева. Доколкото виждам, имаме мнозинство, уважаеми колеги, тази смесена комисия ще предложи на Общински съвет данъка да бъде 300 лева.